Да, хора, аз съм Prototype и днес ще играем Arcade Games в hypixel.net. И сега съм подготвил, смятам да играя Party Game Stream. И да, очаквайте нови проекти на Minecraft, GTA 5, CSGO, също The Forest, Payday, може би не. Друго. Също искам да ви кажа, че ще правя проекции на Arma 2, може би. С един приятел. Night Power, голям пич. В описанието ще има в описанието ще има канал му. Линк към канала му. Night Power, голям пич. Гледайте му клиповете, той качва на Рига. Аз Рига не играя. Ако някой от вас обича Рига, да му гледа клиповете. Добър е. Не съм сигурен каква дивизия. Сега така прескачаме смолковете. Добре. Тук е лесно. Не, добре. Това така не успя го прескоча. Так. Добре. Не е толкова лесно. Това е паркур. Аз съм го знал. Тия тук са два, по принцип, за Party Games. Първи съм. Първият паркура съм първи. Че обратно моля да взимам. Не. Еца, добре. Това е по-труден май. Е така малко по-гадно. Фак. Нека го мина. Тъпто бокче. До така си, 3 звезди. Така някаква кола да е това така и ще нагоня то пак. Добре. Опитам се някакво да прескоча паяка, ама не съм сигурен дали се получава. Някакъв умрял. Мисля, че се доближавам. Да. Така съм близко. Да, първи. Друг. Ето е близко. Да, то е. Ето ще е трети. Това пак поне ще може да се върши, ако не го би някакъв пак. Също не ме биже. Ето, но се прецака. Така шанса. Беше страна насам. Ще има празни купища. Това съм играл вече. Има празни купища. Но ето от черната страна, ето трябва да ги сложим. Да се впарат. Ще му да даже хубаво. Колко сложно.
Не разбрал май. Опа, удар копчето. Самата игра, дет не е към Party Games-а, имаше флай, ама тук нямаме, не знам защо. И е така малко по-гадно. Не. Втори съм, добре. Тук имам 8 звездички. Пише гейт код дясно. Така ще бутаме сега снежни топки. Ето как съм ще го избутавам. Не ми се получи, ама... Сега някой редко ще мога да бутна. Добре успя да бутна майден. Ай, падайте! Добре, това си го бутнах. Да, и това. О, аз печеля. Мерси. Добре, може да го спечеля. Аз съм с 11 звезди, втория и третия са с по 8. Няма шанс. Това така почти никога не се класирам. Но... Това е така, ще не целям, бе. Сериозно? Може би ще го спечеля. Аз си напред става. Имам някакъв шанс. Това път е реален. Това не ми се е случва точно на тази игра. Да, първи съм. Но това никой не съм бил първи. Ей, колко стана първи вече. Почти няма кой да победи. Да, ето това последна игра вече. Тук един се класирам. Дарова злато. Без хвъцкна, добре. Втори. И трети, не е трети. Първи съм. Аз пък първи му прекъсвам. Трети съм. Малко помощ не искаш. Това не знам какво са това. Първи съм. Голд. Добре, това беше за клипа. Аз бях Prototype. Играхме, това беше първи епизод на Minigames. И да, ще се виждаме пак скоро. И до скоро.